диагноза, след това ще говорим за живота й. По запитване на наш клиент. Да, от 2 дни се каним. Виждам днес леко главоболие на челото по средата точно. Ще става въпрос за нерви, свързани с работа и пътуване. Пътуване, което ще направи на изток, свързано е с здравословно състояние. При очите виждам всичко да е наред. Както казах, точно в средата, между двете очи ще има проблеми с главоболие. Виждам лека хрема и синузен канал, който е леко възпален от дясната страна. Виждам мъж, който и оказва влияние, който говори с нея и оказва много силно влияние. Свързано е с това работата й да върви добре. Добре, няма Аз проблем. говоря за сегашен момент, съвсем спокойно. Казах, виждам кога е в миналото и кога е в бъдещето. И казвам ден по ден. При щитовидната жлеза виждам проблеми леки, като болка около дясната щитовидна жлеза и нерви от дясната й страна. При костите на двете ръце няма да има проблеми. От миналото има проблеми от стрес при слизане от стълби. Белите дробове ги виждам добре. При жлъчката не я виждам добре. В бъдеще я виждам без жлъчка. Черният дроб е увеличен. Предразположение към диабет 2 заради връзка, любовна връзка. Дебелото черво е добре. От лявата страна я виждам да зачеркне бебе. Напреди във времето, значи това е ден, седмица. До 1 месец ще има проблеми, страхотни проблеми и я виждам в бъдеще да взема лекарства и да зачерква бебе. Ще има проблеми с матката, след това с лекуване и проблеми при взаимоотношенията с мъж и лежане в болница до 2 дни. Тазовата област е добре. В стомаха виждам силни газове и в тънките черва. Ще има проблеми с пъпната връх, болка около пъпната връх и проблеми с силен стрес от това, че я наблюдават. В миналото е минала първичния COVID. При мозъка виждам всичко да е добре, но виждам силна настинка във врата, свиване и трудно движение на кръвта в вените от ляво. На сърцето не съм видяла. Добре. Да, при сърцето виждам кръвта да върви по-бавно. Притеснява се, пак повтарям, от наблюдение. Това е слабото място. Има леки проблеми в потните жлези. Друго не виждам обаче. Това е за здравето й. Да обобщя, до 24 часа болка в челото отгоре. Има много нежна хрема и много нежно възпаление, малко, на синузит от дясната страна. Виждам да е предразположена към диабет 2, което означава, че сладкото и влияе. Вдига захарта много силно. Може да се каже, че почти я виждам без жлъчка. Директно жлъчния сок го виждам да отива в тялото, в кръвта й.
И в бъдеще ще има проблеми с махане на бременност. Това е до между 2 и 3 дни. Виждам да мисли за болница. В бъдеще виждам път на изток и посещение на болница. Ще бъде всичко ще премине много добре, няма да има усложнение. Но от този момент нататък започват проблемите, свързани с мъж, с който я виждам във връзка. Говорим обаче за семейна връзка. Виждам лодката в живота и да е пълна с изключително много силни нерви и пътуване. Следващото пътуване ще бъде на юг, което прави във връзка с работа. Отново го виждам да е успешно и отново виждам много голяма сума пари, които събира. 2 суми, които ще плащане на една определена сума пари в фирма, която е квадратна и голяма, като или са 3 етажа, или 2 етажа и половина. Фирмата е със знака на банка. Ще има малка сума пари, които първо внася, след това сумите започват да се умножават. До 3 месеца ги виждам да се удвояват. На 4-тия месец, точно така, 4-тия месец, ще стане въпрос за преместване на парите в друга банка. И след това я виждам с пътуване на северо-исток. Ще бъде свързана с евреи, с които след това ще се раздели. Това е само заради бизнес. Но тези хора я обвързват. Около 4 човека са. Обвързвате с договор и в бъдеще ще има договор на северо-исток. До 4 месеца. Така, това беше гледане за Дженифър Лопес. За нейното здраве и предстоящо бъдеще. Добре дошли на всички в лайфа. Задавайте своите въпроси към ясновидката Димитринка Стайкова. Намери още някоя интересна снимка. По едно стига на ден. Добре. Да. Джоана Димитрова, няма изпратен гифт от вас. Ако натиснете в горната част на екрана, където се виждат цифричките, в момента с 16